Здравейте, аз съм Мария и днес се намирам в Nature Естетика в град София. Процедурата, която ще правя днес е микронидлинг Vivace и най-важните въпроси за тази процедура. Първият въпрос е: болезнена ли е тази процедура? Преди процедурата се нанася локален обезболяващ крем, така че тя е абсолютно и напълно безболезнена. Втори въпрос: за кого е подходяща тази процедура и какъв резултат се очаква от нея? Процедурата с Vivace и радиочестотното лечение могат да третират всички типове кожа, включително стен или тъмна кожа. Няма значение на каква възраст сте. Искате ли да изглеждате красиво? Искате ли да намалите широките пори, пигментацията? Трети въпрос: колко процедури са необходими, за да видим резултат? От 2 до 3 процедури са абсолютно достатъчни в интервал от 4 до 5 седмици. Четвърти въпрос: колко време е необходим за възстановителния период? След не повече от 12 часа вече ще имате кожа, която не е зачервена, а е сияйна и стегната. Видимият резултат се постига още на следващия ден. Въпрос номер 5. Има ли страничен ефект от тази процедура? Процедурата е абсолютно безопасна, без никакъв страничен ефект. Веднага след нея ще забележите свити пори, сияен тен и загладени бръчки. Ако търсите оптимални резултати за красива и здрава кожа, ето тази процедура е за вас.